Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и монстъра ще играем SOS, а именно играта, която е подобна на Human Fall Flat, само че имаме различни задачи да поправяме разни неща. Като днес ще трябва да поправим един готин лунапарк. Предстои да видите, вие ако желаете още на играта, чупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Освен това, най-вероятно по-късно ще има лайв в стрим канала на Roleplay. Но за жалост май ще почне някъде към 9-10, тъй като цял ден ми е лошо и както виждате това видео го качвам доста късно. Така че извинявам се за което. А сега ви пожелавам приятно гледане. Човек, новото ниво е скандално! Не! Аз съм Шрек. Ужас, ти наистина си Шрек. Така... Айде да започваме. Айде. Ще ни трябва стълбата със сигурност. Yes! А, надолу. Ще забрави играта повече от мен. Да. Давай, позволявам ти този път да вземеш това със стълбата. Не ми пука с позволението ти. Само че аз ще карам. Почни ми веднага волана. Няма, той е мой. Сега ще трябва да оправим влакче на ужасите, което е прецакано в някакъв лунапарк. Така че трябва да се постараем да го оправим, че... монстър е помощ. Монстър? Добре ще си така. Аз не мога да мръдна. Панал ще си с двете ръце за пода, как да мръднеш? Не, чакай! Пусти ме! Пусти ме, брат! Да, ама аз не мога да се движа, бе! Нещо щупих. Има летящ автобус. Царевичка. Билети! Даре се откарнем по един билет. Защо ти е билет като е отворено? Абе да си имаме за после, аз ще се пусна на влакчето. За тебе не знам. Трябва ти билети за да минем, наистина. Гери си работа. Билета. Няма, вземи си. То си е за мен. Къде го намери? Тайна. Монстър! Аз знам къде е. Билета ми изяде главата. Чакай аз да си взема билетче. Добре, как се очаква това да го вкарам? Влезе. Чао, монстър. Как се очаква това да го вкарам, вика? Айде, аз влязох. Чакай аз мушкам билетчето ми. То само с едно можеш да влезеш. Така ли, я? Опа, дупца, не е дупца, за чудовища, идва, ще изяде. Тук е някакъв спи, дай да го фърлим в огъня. Той е залепнал. Чакай са, хората, които спът, е така се прави с тях. Не, стига бе, изрод. Те бал се. Пръчката. Къде си? Тук съм. Къде си тръгна, бац? Тук няма нищо в тия палатки. Цирка джейска работа. Къде е цирка? Няма ли цирка? Кога? Следвай стрелката. Следваме стрелката. О! Виж. Да. Стой. Пиу. Давай нагоре. Жуиншт. Човек. С това няма ходене. Гледай надолу. Какво правиш? Гледай надолу. Стой. Ти ще пуснеш ръчката този път. Добре, стой да си пърги, сложи по гостика. Потеглихме! Не мога са, хвана! Хванах се. Дръж по гостика! Не, чакай! Добре, първа спирка. Добре, хайде. Сега по патките трябва да ходим май. Или не? Отстрани, ето тук, виж, по дъските. А къде ти е по гостика? Ето наса, моя по гостик го оставих отдавна. Трябва да махнем това. Монстъра ще паднеш! Абе мръдни бе! Мръдни, казах ти, защо? Защо? Защо мина пред мен? Не съм минал пред теб. Мина пред мен! Василе, ти глупав ли си? Нали знаеш, че трябва да се качим на тия патици? Не, тук си има вентилатор, който... Опа, готово! Сега, тук има арбалет, който трябва да оцелим това. О, човек, има огромни дарт стрелички! Ай, това е много яко! Стой сега. Защо ми казваш, а не ме изчакаш? Ага. Помогни ми! Да не си взимал това нещо. Ама не съм с никакъв полгостик, трябва да се кача, не мога. Еми качи се. Не мога! Буквално не мога! То не е за инвалиди по принцип. Вместо да седиш на ръба и да ме хванеш, ти си правиш нещо. Къде си, на кой ръб? Нямате! Ами откъде се идва, бе? Ми нямате. Къде да те хвана? Аз съм горе. Аз паднах вече веднъж, защото никой не помогна. Еми то се раз някой друг да ти помогне. Именно! А то път ми стреля. Да. Добре, гей сега, кажи ми кога съм оцелил точно това.
Ай, това аз го оцелих. Вече ще го има бе, брат, на зеленото. Още малко трябва да го надолу. Натисна. Или нагоре, няма значение. Леле! Надолу. Чакай. А! Точно е. Добре, дърпам. Не баш, точно, ама ще го оцелиш. Дърпам! Оп, едно. Зареди го. Не появи се отгоре са. Чакай, кое е това? А, това мога да го вдигам и да го свалям, за да ти е по-лесно да ги целиш. Ама, ти защо? Ти го рестартира така, май бе, пич! Не съм рестартирал нищо. Дигнах го нагоре, за да мога го хитнеш. А, не, напротив. Добре, стой така, стой. Май го рестартира, не знам. Надали. А, взех 200 ручки едновременно. Давай го цепи. Чакай, че ще се работа. Ще ти помогна да я сложиш, че направо ми става лошо. Слагаш едно опаки. Спокойно. Добре, това колко пъти трябва да го оцелим? Сега не пипай! Аз пак ти казвам, мисля, че го рестартира. Щото трябва да го свалим додолу. Engine start stop, тук мога да го спра това. Не пипай. Дай да ги оцелим всичките. Не знам дали само трябва да го оцелиш, бе, човек. Е, чакай! Сигурно имат някакви бутони за натискане. Може би трябва да се качим. Добре, нека ги оцеля всичките, първо и тогава. Ма, то няма да спре да ти се показва бутон. Напротив! Виж, че един я изчезна, бяха три! Винаги един светва, като убиеш един. Ето! Виж, че пада! Не пипай нищо. Не пипам, бе. Оп, това ще бъде най-лесно. Чакам да стреляш. А ти къде си? Просто съм отгоре и гледам по-близо. Ха? Това е работа за един човек, смисъл, когато ти се пречка. Да, знам. Аре бе, влез! Влез! Еба ти просто тъй рак, падаш назад, бе. Готово. Стрелям. Оп, готово. Чакай, това да се качим ли ние го сваля? Май. Не, по-скоро трябва да преминем през това. И да натиснем стопа. А! Ма той има стълба, бе, Василе! Къде? Буквално мога да скачим отгоре на върха на тази кула. Въртящата си. Да, де, ние точно там трябва да отидем. Аз не знам какво правиш в момента. Дойдох. Ще ме хванеш ли? Окей. Ето. А, добре. Ама... А, не! Ние сме мъртви. Не! Ус! Чакай, трябва да ще го натисна това. Да, ти трябва да го... Точно това трябваше да натиснеш първоначално. А след което... И аз се качи нагоре? Как да мога, ако ръцете ми не бъгваха отзад? Не, махни се! Няма да се кача! Не! То не може да се катериш. Мисля, че просто сега трябва да го свалим и то да тръгне отдолу нагоре. Вместо отгоре надолу. Айде пак на дарт стреличките. Готово. Ето, казах ти! И сега вече трябва да го включим. Изчакай ме. Опаля. Какво е това? Не знам къде си. Почти съм горе. А, не, няма да... Какво е монстър? Почти си горе, той има още 50 стълби. Не, гледай си работата. Натисни бутона. Върни се и натисни бутона. Да. Шрек! Заповядвам ти. Искам го. Арде! Натисна го! Не си го. Не си го натиснал, не е тръгнало. А, 5, 4, бързо, 3, не на моето бе! Съжалявам, само това видях. Добре, давай сега, скачай надолу. Оп. Искаш да ми кажеш, че всичко това беше излишно! Не, просто следващата мисия няма да се отключи, ако не направим това нещо. Ние го бяхме направили! Да, но не беше зачетено като мисия! Кое не разбираш? Взимаш... Абе, и, как ще ми се изначало за мисия? Къде го гледаш дали се изначало или не? Стрелката бе, бавно развиващо с чудовище такова. Каква стрелка бе, Лут? Нямаше стрелка до преди малко. Да, защото не я бяхме изпълнили! Не, друго искам да ти кажа. Всъщност не помня, не знам, аз не играя. Чупих тук някакъв гигантски камък.
И сега? О. Ма няма да играя тука, няма да ме рестартира тука да ме да трябва да се качвам отгоре отново. Тя бава ще се с мене. Навързия. Сега обаче аз трябва да скоча до там. Айде, айде, айде! Добре, върнах се. Какво направи? Ела! Не, не се пускай на това, не се пускай на това. Скипни не мога да мина! Заобиколи от другата страна. Бе, не мога да заобиколя, бе, виж какво става, бе! Това да не ти е human for fun да мога да се хвана като хората. Тука просто не мога да се хванеш. Можеш, можеш. Едва ще да падне. GG. Чакай. Търся следващият остров. Обаче как да стигнем до там? Нещо не разбирам. Какво не разбираш? Ми май трябва да ходим по... Трябва да хванем влака. Абе, то веро, че има влак. Чакай. Давай, пускай. Следваща спирка. Дръж се. Е, обратно, дръж се. Олеле. Добре. Всичко е точно. Днес, бе. Не. Не. Точно накрая си изтърва ръцете. Restore power. Нещо е станало. Чакай, стой, върни се. Какво? Сериозно! Ти си на 3! На 2 и половина. Браво, аз си щупих главата. Ужас. Ела сега. Еми... Ето има бутон. Какво означава като има бутон? Нямаме ток, да. Абе, защо е толкова щупено всичко? Ето, отварям. Няма ток, няма да се отвори. Я да видим жиците как... Къде върват? Тук ми се губи нещо. Може ли да скачи по това? Не. А може ли да вляза в това, стой? Не. Пробай си. А, ето. Това... Обаче какво мога да направим? Това не ли пак ще ми трябва за нещо? Пише вода сос, не знам какво е това. Супермаркет! На Норофени като гледам. Ето насам има нещо. Магазин за кафе. Хората са си сложили по-гостикове, за да се движим по-бързо, ти не те интересува. Не ме кеви. Аз с по-гостиковете. Ето насам, виж! Има някаква кола. Това отваря ли се? Не. Този камион е на ръба на света. Аз наистина не знам къде си. Как влезе там? Заобиколих просто. Самото влизане как става? Ето бе, ето го това! Пуснах тока! Самото влизане как става? Просто ходиш, ама ето за тук сега ще да ни трябва по-гостик. Върни се! Въйче си, дебело! Заклещи си! Супер! Стой си заклещен! Ариус тък? Да! Защо ми слагаш тази кутия сега? Нищо не ти слагам. Ограда. Абе, не ми... Затворено е! Затворено... Не! Къде си? Гориш горе! Скочи горе! Леле. Айде на виенското колело! Така. Сега това е отворено. Мега скорост. Штрак. Иха! Боя си си зими. Ще го... Стой като пръчка, ще ги хвърлям върху тебе. Хоп! Айде, да, чакай, мога си го сложа наистина. Чакай, опитал се да си сложа пояса. Аз май ще мога. Чакай, мисля, че аз мога да ти го сложа на тебе. Стой. Стой. Така. Я ми сложи и на мене. Много бъгва. Бъгва ми камерата! Монстър, махни ми го! Време! Махни ми го, бе, пич, нещо! Добре, махна. What the fuck? Не се ебавам, вземи си пояс. Не мога. Ние в момента сме на SpongeBob на гости. Water... Монстъре, тука трябва вкараш онова. Има гигантски батери, Duracell. Трябва да я вземем батерията, какво трябва вкарам тука? Трябва да се върнем за онова, дето... То свети, да. И батери има. Две батери Duracell има. Добре, нося ти го онова, да я устиме. Да го взема. Добре, аз ще взема батериите през това време. Ще ги докарам пред входа. Мале. Добре.
О, валя! Голямата работа. Тук се едно повърна. Оставям тук. Отивам за другата. Това е Титаник от AliExpress. А, Титаниум. Аре бе, брат, какво се обърна от това? О, тук има някаква огромна кост. Готово, докарах и втората батерия. И най-вероятно ще трябва да задвижим Виенското. О, има и рибки! Сега забелязах. Ти си риба. А, посредата са направили унази гигантската сфера в... къде беше? В Лас Вегас. Айде бе, какво направи с прахосмукачката? Тискам си бутона в момента. Поне се опитвам. Аха, виждам те, да. То свети даже. Давай, вкарай Маркуча в дупката. Си му моя Маркуч. Господин Маркуч, влизай вътре. Трябва да го изправиш. Мокни бе. А да не ти е лесна работа. Еми не, ама. Кара ли го? Не, сега да взимам Маркучето. Ще успееш да го как кара. Бега върха! Добре, готово, готово, влезе. Ах, муш! Остара май... Чуваш ли звука? Източваме водата. Източи го, да. Дай ся. Къде трябва вкараме батерията? Сигурно тук отзад. Оп. Не, тук е бутона за стартиране и тук е батерията, да. А, ходи да вземеш другата. Еми... Аз тази ще я донеса, ама другата. Engine start, engine no problem. 5 minutes later, engine kaput. Къде? Къде видя друга батерия? Пич, аз съм я докарал! А, ще взема. Тя да не, защото не ми свети. А, еми той на мен не ми свети. Чакай. Къв си шит. Мръдни де! Сними батерията. Добре, ето. Оправи се сега. Аз отивам на Виенското колело. Чакам да пуснеш да се въртя. Монстре, какво правиш? Батерията е от другата страна. Ето за това не оставайте Шрек да ви върши работата. Чакай бе, от. Готово, старт. Трябва да успея да стигна сега някакси. С Богом! Няма никво с Богом! Айде, айде, качвай се. Нали знаеш, че то ние също тук повече работа нямаме. Трябва само да го задействаме. Ама сигурно отгоре на върха ще има нещо. Може би и старек, не мисля. Щото на нас работата ни е да поправяме луна парка, не да се забавляваме. Сега ще ни даде парички, бе. Не бой се. Какви парички в играта, няма пари. Знаеш какво? Уии! Джеронимо. Ох, айде. Пречуках се. Айде, към влакчето. Жунги бунги. Всеки път забравям, че в тази игра има шифт, човек. Всеки път. Еми... И никога не хода на шифт. Това е проблем. Ай, монстър е, тука са ти щупили халката. Пусни ме, бе! Взиме. Ще пусна оплакване. Защо? Ми за насилие. Аз не се те насилвам. Почти. Аз се возя на теб. Чакай, не натискай. Добре. Тръгвай. Газ. Така. Аре бе, следващият. Не се накланяй бе, стой бе, стой бе. Това е много бързо. Вай, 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 вай. Това е последният остров. Мале, бах ти спирачката наби. Бургери! Това се помощ, виж как се заклещи, помощ! Добре. Добре. Така. Жинг, бунг. Трябва да поправим това тука. Но как? Мага. А, животните, ела, трябва да носим животни. Виж, ето ти е пиленце. Аз ще взема прасето. За... Не взимай си прасето, аз ще взема, но то само прасе ни трябва, май. А, не. А, кравичка, нали? Има и кравичка, вземи кравичката. Така, прашчо. Моля да се не дей. Монстър, за тука ни трябва самолет. Добре бе, пич. А, чакай. Горе на самолета всъщност... А кралата да не ми бяга. Това жива крава ли е? Сериозно? Може. А, видях много животни има. Да. Ето аз нося зебричка. Абе, пич. Мани ги тия огради, бе!
Толкова ли е сложно, просто е така бутни оградите. Да има място откъде да влизаме. Мръдни се! Така, ето, слагам и зебрата. Его щралсо. Аз предлагам и на тебе да това да ти го вкараме отзад. Да се въртиш. А, тук има пиле. Обаче не знам дали трябва да се вземе това пиле. А, всичко трябва да се вземе. Падна. Да, ето. Трябва да ме изрита преди да го сложа. Как те изрита, те са мъртви? Не са мъртви, бе. Виж, че се борят да ги измъкнеш. Какво се борят? Виж хиена. Да, и аз я видях хиената в земя. Те са като плюшени, бой се вика. Не, като котката са. Не се бори да не... Добре, да при мен е защо не се борят? Борят се, бе, как ще не се борят? Ми при мен не се... Така. Ти ненормален, ако не го усещаш. Прасето избяга! Аня тази свиня, бе. А тя само се отиде. Да. Айде, грухи, да пускаме атракцията. Пусни да се повозя. Вау! Вау! Не, искам Щрауса, че той ме уби. Само Щрауса ме заслужава. Аре, бе, Щраус! Аз не знам, аз съм на носорог. Уии! Ай, давай да към следващия. Това беше бързо. Мен ме ръгне носорога на хубавото място. А, браво. Изрут. Помощ. И какво ни остана? Аз помислих, че това беше последното, ама не е явно. Силе! Какво направи? Ти иска да съм бета на твоите колички и да те избутам. Ти си психопат. А, имаме проблем. Go to the hammer. Оооо! Добре, мале, това е... скандално. Имаме проблем. Какво? Намеря спаунва при теб. Еми, супер. Натисни... натисни escape и respawn. Това направих сега. Да, ето, пусваме тук. Така? И сега какво правим? Не знам. Абе, не, ме пусна в началото. Тотално в началото. Супер, браво, монстър, ти си гениален. Абе, игра. Как да отида до там? Е, това е скандално. Ами аз ще викна влака. Все някога ще дойде, предполагам. Човек, тук има блъскащи колички! Изчакай ме! Ела да се шиваме! Идвам, идвам, само влака изчакай да дойде. Едно. Две. А, те просто трябва да ги изключваме една по една. Е, сега пристигам. Видях друго влакче. Да, има влакчета. Ау! То си има определен ред. Само, че не знам какъв е този ред. Не. Това сега ще ми отнеме време, докато го нацеля. Така, мора да се бъди ти. Не. Ще откача. Тук може би... ще стане по най-трудният начин, очевидно. Монстре, искам да те питам. Ляво или дясно? Ще изчакаш. Кажи ляво или дясно? Дясно. Добре, дано си прав. Не си прав! За какво не бях прав? За ръчка. Какво прави тази ръчка? Все още не знам. Къде си? Готово! Уау, така. За какво ме викна въобще? Ела да се блъскаме сега. Фиксахме абсолютно всичко. Чакай да ела първо на това, искам да го пробвам. И е време да се позабавляваме. Преди блъскането ела тук, къде си? Ти къде си? Пред количките. А, здравей. На влакчето ли искаш да скачим? Не, не на влакчето. О, на това тука. Давай. Диди. А, това такова ли? Аз си мислех, че ще... мислех, че ще е много по-бързо и че ще се вдига. Еми... може би трябва да загрее няколко секунди? Да, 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 ще загрее няколко секунди, да знаеш. Сериозно ли е? Ела на блъскащите колички. Чакай, че това ме блъска, мене. Това влакче нищо ли направи, освен да се обикаля така, няма ли да стане по-бързо? Няма. О, добре, те са бързи! Който първи падна от количката губи. Не работи така. Стой да се кача. А, ай си го видял. Сега ще видиш ти. Ма аз дори не държа плана. А. Ди бре, дебре! Ти се самоубиеш, бе, брат. Айде! Ще ти изкарам от мапа, какво си мислиш? А! Не! Той ме уби с антената почти. Виж ми стратегията. Аха. Ще те изкарам. Приклещен си. Не работи така.
Не! Аз паднах! Аз паднах от сблъсъка, не е честно! Еми то от кой очакваш да паднеш от блъскащи се количка, бе? Ела, ела! Ела да ме пуснеш на чука. Така. Заставам. Давай. Изстреляй ме. А, аз на това исках да скача. Къде е бутона? Е, е, там. Това е бързо. Ако прати ръчки. Трябваше тях да ги дърпам. Само не ми казвай, че ще бъде бавно. Е, добре, допреди малко се въртеше като полудяло. О, добре, май ще се засили. Опаля! Айде, чукче! Е, не, сякато е фиксното не прекалява. А. Какво направи, бе, пич? Виж ме! Виждам те. Чакай, аз идвам тук горе. Здравей! Ох! Здравей! Аз съм горе, бето. Айде, on the top of the world. Симба! Муфаса! Ти ще умреш! Пусти се, де! Да, за кого бутна, е! Опа! Еми, джиджи! Айде, край! А, чекай, ва, една табло да направим. Доспък. Що? Табло ще правим. И тъй! Минахме нивото, надявам се да сте се забавлявали с нас. Ако е така, искате още на играта, щупете лайк бутона, оставете в един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.